See you guys. Bye-bye. 3:30 сутринта и отиваме към летището, прибираме се към България. Спал съм само 2 часа. А, имам нещо като дежавю. Всеки път ви казвам, като пътуваме някъде, че съм спал само 2 часа. Започва се превръща в ритуал, като пътувам към друга държава или когато се прибирам към вкъщи, спя само по 2 часа. Защо правя така? Не мога да ви кажа. Франческо, thank you so much for everything. I love you so much. And I see you soon. Very soon. Thank you for everything. You're such a good guy. Thank you, man. Thank you, Francesco. Thank you, guys. Thank you, Francesco. See you. Francesco? Froch. Are you guys happy? Okay, see you next time. It was really nice meeting you. Yeah, I was sorry. Малко преебах двама човека и жената. Оказа се всъщност, че полета ни е в 8:30, а ние в момента е 4:30. Малко бях объркал часовете. Мислих, че нашия ще бъде в 6:30, но всъщност съм гледал този билет, който е като идвахме към Италия, което е малко тъпо, като прецаках и тики. И жената. Ама по-добре по-рано, отколкото по-късно, нали така? Добре, почакахме си хубаво на летището 3 часа заради мене. Съжалявам, някой път не поглеждам правилно часовете. Пък и може да го казвам, защото последно време доста поседях по тези летища. Може да ми е харесало. В момента сме в Пескара, отиваме към Милано. Бергамо, това е летище и малко граче до Милано всъщност. Толкова много чакахме, че дори Елфи я пуснаха да се върне. И ето е с Боряна. Много мразно на някой да каже чао и 2 часа по-късно да го видя и пак да трябва да си казваме чао. Много е гадно. Това е същото, като седиш в автобуса, да кажеш някой приятел, айде ще се видим утре. Вратите на автобуса не се отварят, вие седите и се гледате. Става много конфузно положението. Да, схванахте кой ще ме кажа. Касахме в Бергамо, Тики беше с нашия полет. Тогава обаче се разделяме, защото той има да хваща друг полет, а ние имаме 9 часа престой. И вместо да киснем на летището 9 часа, ще ходим да се разходим в това градче, което е. Не знам дали ще имаме време да отидем до Милано, най-вероятно не. Затова сега отиваме да видим това градче Бергамо. Купихме билети, сега само трябва да ти оставим багажа и сме готови. Оставихме багажа на жената тук на летището, да не го разнасяме през цялото пътуване. Това е само 5 евро, което е добре. Но тук ли сме? Да, но... Доверявам се. Той е оранжевия, автобус нашия ли? Да или не? О, мисля, че е нашия. Не ми хареса този отговор. Супер! Е, много яко. Само 20 минути трябва да чакаме. Не е като да трябваше да чакаме 9 часа на летището, така или иначе. Малко си като сардинка в този автобус с толкова много хора. Кое не ти хареса? Защото е топло, не ти хареса. Аз съм се свикнала на село, там е студено. Не и през лятото. Имам предвид, че последните дни валя много и сега изведнъж стана топло и затова не мога да свикна. Ти защо говориш на хората с очила? Не можеш ли да си дигнеш очилата? Така не е възпитано да се говори. Извинявам се. Няма да си дигна очилата. Затворих очите в автобуса и директно се спах. Задрямах. Мале, на втория полет със сигурност ще спя. Сега сме тук на това готино местенце. Между другото, доста природа има в този град. Не съм очаквал да има чак толкова много. И много жестоко се прецакахме с багажа. На идване, първия полет беше с Wizz Air, втория полет беше с Ryanair. И понеже аз винаги пътувам с раница, не съм пътувал много отдавна с куфър като ръчен багаж. От тея малките, не знаех, че това се заплаща. И на идване трябваше да платим 45 евро. И сега навръщане, понеже и двата ни полета с Ryanair, платих още един път 45 евро. Сега към София още веднъж трябва да платя, което са си почти 300 лева. И сега ще си кажете, добре, на отиване не си знаел, че трябва да платиш за багажа, трябва да платиш приорите. Ама сега на връщане, като знаеш, що не си платил. Защото и двата билета са купени през kiwi.com. А оттам се опитах по всякакъв начин да купя приорите. Дори се опитах да вкарам резервацията в апликацията на Ryanair. Не става, не я намира. През kiwi.com не мога. И затова се прецаках с 300 лева. И това ви го казвам. Не да ви се оплаквам, а всъщност ако пътувате и вие с Ryanair и си имате такъв ръчен багаж, куфърче, да знаете, че най-вероятно ще трябва да платите за него. Ще ви трябва приорите. Е, не е лошо. Между другото искам да ти кажа, че тук е много по-хубаво, отколкото Милано, защото в Милано съм бил. Много по-хубаво е тук.
природа, по-стари сгради. Днеска времето е много хубаво, топличко. Боряна ме мъчи по тези баири. Баирища, не баири. Не, не, на никакво влакче няма да ходя. Като малките деца искам на влакче, вика. Какво влакче, ти не си за влакчета? Стария град. Въобще не мах. Искаш снимка? Добре, хайде, кифлок. Тук как се размине тая кола с нас? Че е свикнала жената, бе. Няма проблеми. Направих и снимка и тя веднага най-смутаните снимки ми правиш. Погледна снимката и така, о, много са хубави. Са днеска повече няма да й направя снимка. Не, не, няма да си направя повече снимка. Абсурд. Дошъл с мене някъде. Моля. За тези месеци. Моля. На някакви клубове, да я, не знам си къде, пиянски работи. Аз сега тук искам един ден. Що плюваш? Не мога да разбера, що плюваш. Никъде не съм обикалял, отричам до последно. Нямаш доказателство. Еми няма и да имам толкова, който си е в Тайланд, си остава в Тайланд. Това пък какво общо имаше? За доказателство имам преди, че не съм излил извън държавата, не съм ходил никъде без тебе. Имам преди, нямам доказателство. Имаш клипове, клипове. Нямам. Монка, изтри всичките клипове, брат. И сега като казах нямаш доказателство, толкова се заребих на този сериал Suits. Костюмари, трябва да е на български. Вече съм на трети сезон и половина. Ако почнах като дойдохме в Италия, това говори много лошо за мен. Какво искаш да живееш тук, не? Не напускам България за нищо. Нищо. Няма как някаква фалшива природа да ме купи или пари, или каквото и да било. Също с малко иронично го казвам, а също съм сериозен. Няма начин да напусна България. Най-хубавото място е дори тук да са хубави. Тея стари сгради и пътища и кафета. На Момчилов си пък ресторанта е по-хубав. Елена, вие вита, бирата е по-евтина и по-вкусна. Ето го влакчето на Боряна, където иска да се качи. Абсурд да се качим в това. Какво ще видиш от него? То нищо не може да се види. Абсолютно нищо. Това ли е замъка? Затова ли бихме толкова път? Изкачихме Еверест за това. Но то трябва от тая кула да се качи. Май. От тук, от кулата. Почти съм сигурен. Ела. Какво викаш, няма вход ли? Аз ги намерисам на къде са тези входове. Всички вървят обратно посока. Въобще не ме интересува в коя посока вървят. Има хора в кулата, обаче тук толкова хубаво ехо има, а вие знаете, че аз съм един много известен певец от България и е време да изпея моята най-любима песен. Малко ме фана срам. Нищо, аз се чеш, аз се тръгвам и си отивам на Момчилци. Хей! Да, бързам. Бързам, много бързам. Обаче тук е много свободно. Температурата е супер. Добре, връщам се думите назад. Не има лоша природата. Въобще дори. Харесва ли ти? Да, но... Не е лошо. Да, не е лошо. Няма спор. Я повтори какво каза. Кажи. Много съм гладна. Мале, това за първи път го чувам в живота си. Ти да си гладна. Не е като да сме ходили на всички места и ти постоянно си гладна. Отиваме някъде на почивчица. Много съм гладна. Отиваме на поход, няма и 50 метър, тя вече вади сандвичи, барчета, вафлички. Това е защото не ям месо, това е положението. Защо не ядеш месо? Така. Защото си, как беше, пескетарианец ли беше, да. Кой беше? Нищо, браво. Аз пък съм за хората да не ядат месо. Сега ще се попитате, ама защо така? Защото ще има повече месо за нас. Хората, където хапваме. Браво, Борянке. Браво. Мисля, че е време още една песен да изпея. Днес се чувствам... Чувствай се, шибай се отзад. Има хора, обаче пък вече ви казах, че малко не ми покажа. Те пак го правя за вас. Вие искате да чуете моите певчески умения. Хей! Благодаря. Мерси. Тук така стряскам хората. Всякато вървим по тея пътчета и постоянно си визуализирам как тук е минала някоя римска войска, някой легион и са воювали, носили са палатки, пушки. А чакай, той няма пушки. Като изгледах този сериал в Netflix за Римската империя, още повече ме кефят. Борянке, знаеш ли кое най-много ми хареса в Римската империя? Живота им. Ама знаеш ли коя част от живота им? Яко пушки пътка. Е малко я да се позабавлявам, няма само ти да се забавляваш. Какво се забавляваш? Ами забавлява се, ето разхождаме се, говорим си.
не са глупости, това са много важни неща. Това е най-древната професия. Проституцията датира още от 15 век преди Христа. Аз да упражнявам проституция. В СЮЦ, между другото, така като ги питат някакви въпроси и те казват, не отговарям, няма да отговоря. Хубава вода от канала. Много ми харесва. А, все едно съм се на момчувци. Кво става, магаренца? Как е работата? Виж как ме гледа, хареса ме. Опа! Сега, от сега ти казвам, ще бъда изключително разочарован, ако тази улица не стига до никъде. И ако трябва да се върнем нагоре, много нагоре, наистина ще бъда много така, не ядосан, разочарован. Я погледни от ъгъла, погледни, погледни. Виж какво прави магаренцето. Виж го бе. Добре, щом има италянец зад нас, значи тази улица не е с край. Тази улица няма край, наистина се надявам. Добре бе, тая коприва, що не жили? Ма тая коприва наистина не жили. Чайче ми е много странно, не знам какви огромни неща има, ама тая коприва не жили. Поред мен живеят италянците в една симулация. Не бе, как може тая коприва да не жили наистина? Как може да не жили? И защо има толкова много? Ако дядо беше тук, всичката ще я набере и щеше цяла година да яде супа от коприва. Какви сте зайчета? О, зайче! Слушай, тук е класическа музика. Не знам защо. Обаче тая къща и въобще това цялото място ми напомни супер много. И тая тясна уличка. Все едно се върнах преди 15 години и играе CS 1.6 и съм на CS долна черта Итали. Някак да не го знаете. Са новото поколение може и да не си играе CS 1.6, ама по-възрастното като мене трябва да сте цъкали 1.6 на Итали. Не е възможно да не сте. Това е грехота, ако не сте го направили. Хармайни, стой. Само виж каква змия има до тебе. Виж бе, виж. Ева на тука. Виж. Няма змия, защото ти е сарегирах, така значи няма змия. А, да бе. Мене няма как да ме е страх от змии. Защо постоянно ме лъжиш? Лъжете? Това са пълни глупости. Почваме на нов език ли си говорим? Връщаме се към... Виж змия. Оле, как се стреснах. Ще трябва ходим и сега като се прибера да ми леят крушум. Давай, върви по-бързо. Имаш ли си на представа къде отиваме? Нали беше гладна? Ама къде ма докара тук в нищото? Виж къде сме. Няма нищо. Нито хора, нито колелета, нито коли. И на всичкото отгоре има и змия е тук. Искам да ти кажа, че наистина не знаеш на къде отиваме. Браво! Супер, всеки път като оставя ти да водиш, защото се доверявам, защото съм добър мъж и се озоваваме в някое такова място и ами то ние го избрахме. Не ние, ти. Сега аз трябва да намеря път обратно към някое кафенце. Добре, че отворих Google Maps. Връщай се обратно. Не, много ми се иска този път да се шегувам, обаче не се шегувам. Супер! За малко, ако бяхме продължили да вървим по този път, щяхме да стигнем Сицилия. Да. Сериозно? Стигнахме, защото аз дадох посоката. Аз съм един истински лидер. Да, явно. Малко сме като Валя и Моро. Да. Като Валя и Моро сме едно към едно. Само дето аз знам три езика. Това е единствената разлика. Ти си Моро, аз съм Валя. Е, сега имаш един епизод, където слагат една колонка и играе така чек един касетофон. Е, сега слагам ти е там телефона и почваш. Искам да изиграеш едно па-дю-дю. Някакви реплики от прикритие се сещам. Прощавайте. Искаш и да му охапе копелето. Няма да му се дам. Фарен, каша духа. Вече ма хапа кон. Аз предлагам да седнем там. От 15 минути седим тук. Келнера изчисти абсолютно всички маси без нашата. Сложи покривки на маси, където няма други хора. Мина сигурно 15 пъти покрай мене. И като цяло обслужването им, кафетата им са адски тъпи и гадни. От тая гледна точка много ми липса България. Нямам търпение, днеска вече се прибираме. Супер е. Давай да ставаме да си ходим. Ясна работата, че няма да стане тук. Мале, въобще не им се бачка тук. След като изчакахме още 5 минути и тотално станаха 20 минути, решихме да станем и да си ходим. В момента, в който станахме, дойдоха, директно казаха седнете, сега ще донесем менюто, извиниха се и сега ще си хапнем и едно фреш ще изпием. Мале, много е тегаво на
на 2 часа сън. Наистина е много тегаво, тялото ми е тотално счупено. Сега като се прибера в България, плана беше да остана в София, докато замина за Франция, след седмица и половина има гатеринг във Франция. Обаче няма да може. Тялото ми е тотално счупено, трябва да имам много изместен. Тук има нещо изместено в рамото ми долу в десния глезен. Пробвах се с разтягане, с масаж да го оправя, не става. Което значи, че ходя при доктор Чергионо във Велико Търново да ми намести рамото и глезена. Това няма да го видите друг път от мене. Поръчах си панини, вегански панини, само с зеленчуци и сокче. Много предобрих тези дни с храната и трябва да се върна във форма. Така че малко веганска храна. Капнахме, заредихме се с нови сили за нови пътешествия. Сега се опитаме да намерим някакъв музей, който го видях на Google Maps. Ама пише, че е затворен, не знам защо. Това беше най-безвкусният обяд, който съм ял за 40 лева. Бах ти ужас. Какво беше вкусно? Малко рибка и сандвич, що са? Имаш някакво пушено сирене, което имахме много специфичен вкус. Не си заслужава. Тук влизаме някъде навътре в Хогвартс. Хайде, Хермайони. Какво? Сега сме на диагонали. В Хари Потър ли? Да. Как сравнихме всъщност италианската архитектура с Хогвартс, с Хари Потър? Не знам, защото си мисля за Хари Потър. Защото Дейв ми каза Хермайони Грейнджер. Ма ти си Хермайони. Не искам да ви казвам Боряна, ами как да ти казвам? Оле, лошо. Какви са тези неща? Сувенирчета. Не е лошо това центърче тук, ама тая сграда много ми харесва. Много е готина, наистина. Харесва ли ти центъра? Да. Вече ще викам Валя. От Валя и Моро. Тига бе. Това явно е някакъв стар университет. Надписа. Си мисля, че е университет, защото не съм сигурен. И кула. А, виж, може да пиеш вода от тук. Шегувам се. Най-вероятно не можеш от там. Най-вероятно е вода от канала. Извинявайте, вие отново ли хапвате Хермайони? Не се спряхте цял ден. Пред вас не е ли малко кофти, аз да не мога да ям сладко и сладолечета вкусни, а вие да ги ядете пред мен сладко-сладко? Я да видим, това ли е нашия автобус? Извинявайте, мога ли да попитам само дали сте готова да дадете 6 евро за един шоколад? А гледам, че посягате и за втори. Не ще дам. За кой са тези шоколади? За тебе? Не. За кой? Не мога да ви вадя. Наистина може от време на време да си купувам храна по летищата, обаче това да дам 10 лева за шоколад на летището, айде няма нужда. Просто не виждам вариант, който да го направя. Само преди 4 седмици в Абу Даби си купих един Twix и това беше. На летищата ям само в много крайен случай. Няма да те лъжа, че е доста изкушаващо да си взема нещо, но няма. Ще покажа на хората какво е силна воля. Хайде, купи ми нещо от тук. Откъде? А, не. Стига, глупост. Добре, наистина ли има хора, които идват на летището и си купуват дрехи? В смисъл, отиваш на летището и пазаруваш дрехи. Аз съм дрехи, имам пари. Типичен консуматор. Ето затова трябва да се учат децата в училище как да функционират с пари и така нататък. Тази жена тук не е била научена как да функционира с пари. И пак добре, че не е... Някой еде да ме разхищава. Пак е от добрите, добра жена. Оле, сега и Макдоналдс искаш да едеш. Мале, колко яде, не искам сега едеш сандвиче. Ето го Макдоналдса там. Вие сляпа ли сте? Мисля, че е фалирал Макдоналдса, да. Хайде. А, не, той е затворен изцяло. Няма да едеш Макдоналдс. Много си разочарована, нали? Толкова много чакаше да си хапнеш на летището Макдоналдс. Моля те да правим каквото искаш да правим и да отидем да седнем. О, ти не съм го затворил аз. Искам да ви кажа, че толкова съм изморен, че в рейса само за 2 секунди си затварям очите и директно заспивам. Ама директно. Но пак съм енергичен. Изморен съм, но съм енергичен. Малко се противоречи от време на време. Това е целият клип, ти само ядеш целият клип. Умората жестоко ме трясна. Оказа се, че нашия полет има и закъснение 2 часа и половина. Писна ми с тези летища, разберете. Писна ми. Едно чайче. Те 3 часа закъснение и най-накрая се качваме. Аз съм на ръба на силите си. И защо сме с този самолет? Летим с Ryanair. Какво се случва? Толкова объркваш по всичко, като спал само 2 часа. Най-накрая се прибрах на Елена. Вчера направо бях потрошен, не можех въобще да снимам. Надявам се тези клипове от Италия да са ви харесали. Ако не сте ги гледали, цъкнете тук да ги изгледате. Чао!